Един човек казва, дава преди години на приятелите си биткоин на стойност 30 до 60 долара. На някои им ги подарява, като да имат малко биткоин. На други им дава биткоините, защото такова. Защото нали са му платили за обяд, примерно, и тем подобни неща. И съответно ги обяснил ми на тема колко е важно, нали, тия думите си да си ги пазят на сигурно място и да имат бекъп на техния си. Така. И по време сега на празъците се е свързал с тях, е така, и просто е споменал, нали, между другото не знам дали забелязал, обаче цената на биткоин е 20 000 долара, а пък преди годин, като ми ги дал, примерно било 1000-2000 долара. Така. И ми казал да се отворя техния портфел и да видят, нали, каква е стоеността на тия 30-60 долара, които им е пратил. Стоеността на биткоина, който им е пратил преди години, сега има 20 до 40 пъти по-висока стоеност. Един от хората, на които е пратил биткоин, му изпраща обратно скриншот и му показва, че оригиналната стоеност от 37,66 долара сега днес има стоеност от 1700 долара. Ето го и скриншота, ето тук виждаме транзакцията. Paid for lunch, нали? Идеята е, че той пич му плаща за обяда и оня, който е с биткоините, му изпраща обратно 37 долара в вид на биткоин, просто къде има малко биткоин и така нататък. И ето днес каква е цената на биткоин, на количество биткоин, който е получил тогава, 1764 долара. Така. Ето казва следното нещо. От тази история, частта, която ми пръска главата, е следната. Вижда се колко много се увеличава стоеността на биткоин спрямо долар през последните години. Обаче никой не проявява никакъв интерес да каже, ох, на това нищо, що му се на толкова много цената, какво е това нещо, още биткоин какво е и така нататък. Те реагират все едно, голямата работа, на това 1000 долара, няма начини. И ни проявяват, ама абсолютно никакъв интерес да инвестират повече или да научат повече по темата. А те не е като са бездомни, без пари или нещо такова. И когато им спомене биткоин, като възможно да инвестират за, нали, за спестяване много дългосрочен план, тъй като виждат последните 5-7 години, колкото е било там, цената, нали, са вдигнала от 60 долара на 1700 долара за същото количество. И като им кажа, може да спестяваш, нали, за пенсия там, очите им се замислят така, стават големи и следващия момент, не ме интересува. Така че тия хора, виждат със собственици очи колко се повишила цената и те притежават биткоина, който се повиши от цената, но просто не им пука. Буквално просто не им пука. Явно, щом е 1700 долара днес, цената на биткоин е 23 000 долара, колкото е там, значи имат около 0,07, примерно, 0,08, нещо такова. Един от приятелите му наскоро е получил наследство от 100 000 долара, и каза, че е инвестирал всичките пари в акции. Защото така го е съветвал един финансов консултант. И не иска дори да чуе за биткоин и да инвестира повече в биткоин. Въпреки, че оригиналната му инвестиция сега е около 1000 долара. Така. Въобще е бил, нали, агресивен с него, когато иска, му казва, не искаш да инвестираш малко повече в биткоин. И така. Това нещо го покривам, ето заради този коментар, страхотен е коментара. Коментара казва следното нещо. Остави ги да си инвестират по какъвто начин искат. Говорим за биткоин, само когато те искат да чуят за биткоин. С други думи, като те питат, аджавато и за биткоин, как се купае, биткоин, що се вдига сега цената на последък и така нататък. Всеки трябва да бъде, да инвестира само в неща, които те разбират. Аз лично съчетвам съвсем тъм, че разбирам биткоин, как работи и така нататък, чувствам се спокоен с него и затова инвестирам в биткоин. Затова като падна цената на 3000 долара, ни продадох никакъв биткоин, защото така ме, няма значение. А така не, че не смятам, че биткоин ще умре, ще го изчакам. Какво направя? Падна на 3000, падна на 3000, сега не ми трябва пари, няма продавам, тъй че няма никакво значение. Така. Ако не се интересуват от темата, от биткоин и си загубят ключовете или си ги изгубят биткоините заради 1001 скамовете, тия фишинг имейли, които се изпращат в момента, или пък всичките тия Twitter реплайове, дето, о, Виталик прави giveaway, дай им пратим тук един биткоин, аз ще пратя обратно 10 пъти повече и така нататък. И съответно, ако инвестират нещо, което те не разбират, което те не се чувстват комфортно и така нататък, или ще загубят ключовете, или ще стане ужасна история, където, нали, са били излагани от някакви скамери. Така. Не искаш да те обвиняват теб
за дете са инвестирали в нещо, което те не се чувстват комфортно с него като цяло. Нека всички да се наслаждаваме на богатствата си и сигурността, която ни осигурява инвестициите ни, с нещата, нали, които сме отделили време да разберем такова. И си, нали, идея споделяш на много хора, въобще всъщност изобщо, за това каква печалба си направил във вид на покачването на цената на биткоин. И ето тук още един коментар, който казва следното нещо. На първия си рожден ден на предвчет ми му дадох $40 във вид на биткоин с Coinbase трансфер, когато цената на биткоин беше $280. Казах му да провери цената, стана доста развълнуван и каза: яко, ще го продам за сребро. Може да заведеш един кон до водата, но ако е глупав на ликона, ще умре от жажда.